Проверки се извършват в предприятия, в които са констатирани или за които са постъпили искания и сигнали относно нередовно изплащане на трудовите възнаграждения. Предоставен е списък от териториалната дирекция на НАП в Сливен и Ямбол с работодатели, които не са внесли осигурителните вноски за повече от един месец, което предполага неизплащане на трудовите възнаграждения. От началото на кампанията, съвместно с представители на НАП Сливен и Ямбол, са проверени 18 предприятия. Самата кампания е започнала в края на февруари, началото на март. Констатирани са 17 нарушения по изплащане на трудовите възнаграждения, дадени са 15 задължителни за изпълнение предписания и са съставени 3 акта за установяване на административни нарушения. В случаите, където има дадено предписание за изплащане на трудовото възнаграждение, подлежат на задължителна последваща проверка. За неизпълнение на даденото предписание се съставя акт за установяване на административно нарушение. И в резултат на което от началото на годината до сега са изплатени забавени трудови възнаграждения в размер на 908 479 лева, от които около 200 хиляди са на територията на област Ямбол и 700 хиляди на територията на област Сливен. Също така по време на тези проверки се проверява и наличието на трудови договори в писмена форма на работещите. Са констатирани от началото на годината 83 случая на работа на нерегистрирани трудови договори, сключени в писмена форма, но не регистрирани в определения срок в териториалното поделение на НАП, за което е потърсена административно-наказателна отговорност от работодателите и са съставени 83 акта за административни нарушения.